главата за бъдещето и за нашите мечти. Главата гордо си вдигни, дори да боли, в пълен ръст се изправи. Каквото и да се случи, нищо няма да попречи на момчето в живота да сполучи. Дълбоко в нас е заложено да се бори. Истините пред нас ние ще се борим. Никога не се предаваме, не назад не даваме, а на хейтерите просто се подиграваме. Те провала ми предричат, загубен ме наричат, но аз не се предавам и ти не дей. Изправи се гордо и в лицето им се смей. Никогда не сдавай се, что бы ни случилось, улыбайся в собственные силы верь. Если страх, не пускай, сломай дверь. Наверх стремись, если жизнь кошмар, проснись и просто улыбнись, потому что все еще впереди, сам себе не вреди. Едва ли някой ден грешките си ще успеем да поправим, 100% винаги държим да се справим. Колото на любака ежедневно се отправяме, там от малки свикнали сме проблемите да забравяме. Улицата научи никога да не се предаваме, каквото и да става винаги ще се изправяме. Сграбани сърцата и таляно махалата, да живеем в нея ни отреди съдбата. Живота е игра, в която не трябва да се предаваш, винаги с проблемите очи в очи да се изправиш. Но аз имам още много да живея и още много неща, които да проумея. Баща ми си замина, не можа да ме научи, че каквото и да се случи не трябва да се предавам. Защото щом боли, по-силен ставам и продължавам винаги напред, да докажам себе си, че имам силата, имам вярата всичко да постигна. Само трябва газа от стола да се вдигна, главата си високо да надигна и знам, известите ще мога да достигна. Обичам махалата си и хората в нея, за мен това е рая, в който искам да живея. Където и да отида, носталгията ще ме гони, как характер чува се от всичките балкони. Булхаус съм роден през 92-а, майка каза, че си от Италиано отбора. Дори когато се спъна, аз не падам, а веднага се изправям. Ако си точен с мен, аз не го забравям и веднага със същото моите отговарям. Братя, не предавам, зад гърба си сам не оставам. Живот свикнал съм с всичко да се справям, не се предавам, в Италиано си оставам. Бия се, падам, ставам, продължавам. Назад не поглеждам, спомени не преразглеждам. За враговете си денонощно се оглеждам. Слаб е всеки втори, за наркотици ми говори, остават болката да ги събори. И тука няма повече за какво се говори, себе си затварят се и се предават. Смисъла на живота никога не осъзнават. America changed, if you ask me. We used to be looked at like the heroes. Now, condescending with frowning. Against democracy, where we press our rights. Shouldn't be like this. 9/11, New York, down in the street.